Купих си MacBook Air 2026. По принцип ползвам компютър от доста дълго време вече и дойде момента, в който трябваше да си купя лаптоп. И започнах своето търсене за нов лаптоп. През целия си живот съм използвал само и единствено Windows. Никога не съм се докопвал до Mac и като цяло заради това бях доста скептичен. Но сега ще ви кажа защо точно пък избрах този Mac. Преди да започна дори да използвам абсолютно всички Apple устройства, аз дори бях скептично настроен към iPhone-ите. Въпреки че в момента използвам iPhone, дори записвам с него. Моя респект към Apple дойде преди горе-долу 2 години. Като аз бях на нашият любим на всички българи курорт Слънчев бряг. И там моят любим Android Xiaomi реши да ме предаде, като просто реши да умре в ръцете ми така. Без да ми дава никакви признаци, че ще умира. А беше и на 100% батерия, така че не беше от това. И повече не се и включи. Опитах се да го намеря между другото, ама така и не успях. След което моята любима сестра имаше един iPhone 11, който беше стария и тя просто не ползваше и ми го изпрати по иконата. И аз като най-големия хейтър на Apple, обаче нямах друг избор към момента и взех да го ползвам. И така се развиха нещата, че че ми хареса. И така и следващия ми телефон, който аз си закупих, е именно iPhone 16, с която в момента снимам. Обаче въпреки това, аз смятах, че за настолен компютър, както и за къвто и да е компютър, лаптопа се вози преносим компютър, е редно да ползвам Windows. Последния път, в който имах лаптоп, беше сигурно преди... Коя година съм сега? Значи последния път, който имах лаптоп, беше 2018 може би, като тогава още даже играех FIFA. Но тогава имах геймърски лаптоп. И от тогава повече такива буклуци няма да си купа никога. Това геймърските лаптопи мога да го ползвате за отопление зимата. И откакто преминах на компютър и буквално се преродих. Но тогава реално погледното на мен не ми е трябвало лаптоп, защото аз го ползвах само вкъщи. Аз не съм ходил никъде с този лаптоп. Ползвах го за игри и най-логичното нещо беше да го продам и да си купа компютър. И не ме разбирайте погрешно, компютъра ми върши идеална работа. Наскоро го бях напомпал допълнително. Бях сменил почти всичко, но се стигна до положението, където трябва да стана малко по-мобилен и се налагаше да си взема лаптоп. А общо взето как стигнах до решението да си купа MacBook точно, а той все още между другото не е отворен, така че след малко ще го отворим и ще го разгледаме. Общо взето първоначално мислех за Windows и влязох в любимият на всички ни българи сайт за неща втора употреба, именно OLX. Тъй като мислех да не давам толкова пари за чисто нов гейминг лаптоп, тъй като нещо нормално нямаше да ми върши работа за нещата, които аз върша. И си казах, че аз повече от 1000 евро няма да дам за лаптоп, но не намирах нещо, кой знае какво. И почнах да търся мнения, да разпитвам хора. И се оказа, че на мен ми трябва доста издръжлива батерия. А Windows-ките лаптопи не се славят с издръжлива батерия, а точно обратно. Стигнах до заключението, че ще трябва да дам шанс на MacBook. И без това аз няма да играя игри на този лаптоп, за какво ми е друго, пък имам компютър, ако ще играя игри на него. И тъй като на мен главно ми трябва за видеоедитинг и за други сходни неща, сметнах, че MacBook ще е правилният избор. И почнах аз да се рова и с интернет, както най-вероятно някои от вас, които са стигнали до това видео, за да видят дали си заслужава. И имаше супер сходни мнения, това е причината, поради която и правя това видео, но едни казваха, Air става за лек монтаж, не е за толкова пренатварване, така и така, други пък казват идеална работа върши, взимайте си Air. Естествено, Прото винаги ще е по-добре, но и по-добре ще ви бръкне в джоба, отколкото Air. От толкова много смесени мнения, на мен на главата направо ми стана пуф. Реших да питам най-великия ютубър в българското ютуб пространство на света. Не, какво казах? Бах ти тъпнята. И реших да се допитам до най-великият ютубър в българското ютуб общество, а именно Звука телевизия. И той ме посъветва, поне ако ще си купувам, тъй като аз първоначално се бях спрял на M3 чипа Air, тъй като беше по-евтин, с около 400 евро, което го разбрах в последствие, че е толкова малка разликата. Смятах да купа M3, но той ме посъветва да си купя най-новия чип. И аз сметнах, че това всъщност наистина е най-разумното решение, поне като ще фърлям пари, да ги фърлям както трябва веднъж и да не го мисля поне там 6-7 години напред.
Само без този смотан мим. А също даже се бях спрял на 512 гигабайта, което не беше много разумно. Така стигнах до заключението, че е най-добре да си взема точно този Mac. Но сега направо да се прехвърляме към анбоксинга на това бижу. Добре, тук са ми го напълнили целия с някакви найлони. Надявам се да не ми трябват ножове, защото не съм най-сръчният човек. Няма да е много приятно да гледате кървища в YouTube. Паси майката, човек. Защо има толкова найлони, бе? От какво е направена тази кутия? Аз съвсем леко я докоснах и то са нагъна, бе. Що ми е мръсна кутията, бе? Общо взето това е версията с 24 RAM и 1 терабайт и е 13 инча. Тук верно, че това се правише така. Так. И сега великият момент. Само да гледаме да не го изтървем. Вау. Най-любимата ми част от всичко, само да дръпна е това чудо тук. Естествено, че ще имаме кабел, ама нямаме адаптор за този кабел, ама ще се оправим. Ще ползвам това на телефона. Чувството е много брутално. Както винаги да си купиш нова техника. Аз поне, това е единственото нещо, за което обичам да си дам парите и после не ме яд. Цвета аз очаквах да е малко по-различен. Чайте, че ми се привидя нещо отрано и щях да се побъркам. Надявам се да има батерия, защото ако трябва да го зареждам сега ще е доста тъпичко. Общо взето, между другото, аз въобще не ги различавам и никога няма да направя разлика кой модел е нов, кой не е. Просто виждам едно Apple лого и посрещам с някакъв звук. Това ми е също много любима част. И нямаме контрол, имаме команд. То не е на контрола, на Alt ли на мястото беше. Обаче имаме Hello. Общо взето една от другите причини да си го взема е самата Apple екосистема. Той почти няма батерия, между другото. Много лесно се вързва с iPhone. Аз постоянно записвам неща от телефона и е доста шибано да ги прехвърлям на компютъра, тъй като съм ползвал хиляди джаджи и доста от тях се заплащат, което е доста шибано, нали? Е доста тъпо, когато искате да трансфернете нещо с кабел към Windows от телефона ви, а особено пък ако искате да прехвърлите нещо от компютъра на телефона ви, някакси, поне при мен, нещата не работят както трябва и никога не се случва. И се налага да ползвам някакви third party софтуери, които всеки път ми създават някакви главоболия. Тук, с това чудо, мога просто да си го airdropна и всичко се случва много по-лесно. Между другото е доста лекичък. По принцип Air би трябвало за това да се определя, не знам за какво е точно. И е доста мъничък, много компактен, което го прави доста лесен и удобен да си го разнася. Защото това е по принцип идеята на всички лаптопи. Има някои геймърски лаптопи, де са буквално като тухли, човек. В смисъл, да я знам, аз за какво съм го взел този лаптоп, аз по-хубаво си хвана компютъра, човек. Да хвана цялата кутия, барабар с мониторите и да го взимам с мен. Включвам се аз от бъдещето, вече използвам лаптопа от 2 дена. Искам да ви кажа, че съм брутално доволен. В момента едитвам видеото на него. Лаптопа се справя брутално, то си бивало да не се справя брутално. Не съм виждал абсолютно никакви затруднения с него, всичко си върви плавно, идеално, но имаше някои работи, които все още ми е трудно да им свикна, като например това, че много често ползвам бутона Delete, тук просто не съществува. Не знам дали успях да намеря алтернатива на него, освен това, че почнах да ползвам повече Backspace-а. Друго нещо, което малко ме изненада в ето това чудо, в мига, в който го сетъпнах, осъзнах, че като почнах да скролвам някъде и че скрол е наобратно. Но това се оправя спокойно. Но е малко странно, нали, че по дефолт скрола ви е наобратно. Другото нещо, което между другото осъзнах е, че лаптопа има само 2 Type-C порта, което малко ми създаде проблем със свързването на мишката, защото тя е с Type-A. Също така, нещо, което ми е все още сложно да свикна, е, че бутоните за затваряне, минимизиране и фулскрин са горе в левия ъгъл, което е малко странничко. Като отворим Safari-то, я да видим какво има тук. Новия сайт на Изненадай.bg с изцяло нов и променен дизайн. А знаете ли пък, че като си изберете нещо от Изненадай.bg, има изненадващ промокод за отстъпка за вас. А именно, когато напишете промокод NENOV15 и получавате 15% отстъпка. Също така, самата операционна система е доста оптимизирана и нещата се случват доста бързичко. Има и много защити, между другото. Няколко пъти се опитвам да тегля някакви неща от Safari, постоянно ме пита да позволявам. Така и така някои неща ги блокира, но си има и заобиколни начини за тия неща. А сега е време аз отново да се връщам да едитвам това видео. Още една от главните причини да си купя точно Mac
Mac. Както казах, ми трябва лаптоп, тъй като тази година, която предстои, най-вероятно ще се налага доста да пътувам. Не мога да си зарежа всички задачи, а и тъй като най-вероятно от вас някой не знаят, аз работя ремонт. Всичките неща, които върша, на 80% се случват ремонт. Аз мога си позволя като цяло просто да си взема един лаптоп и да работя от всякъде. И естествено, тъй като едно от главните ми неща, които правя е да едитвам видеа, ми трябва нещо прилично. Не мога да си купя нещо, някакъв ефтин буклук, тъй като аз главно рендървам както и 4K, така и за short form контент и не мога да си позволя да си взема нещо, където само ще ми дига нервите. Общо взето в мига, в който разбрах, че реално на мен ми трябва Mac, опцията с OLX веднага ми отпадна в главата, поради причината, че разбрах, че тези неща също, нали, естествено имат battery health и може да се заключва отново към iCloud, както правят и с някои iPhone и крадат и така нататък. И това е нещо, което мен ме плаши. Не знам как бачка точно заключването на тия устройства с iCloud. Съм доста предпазлив за такива устройства и това не е ефтино нещо като цяло. Не бих искал някой да ма скамне от OLX за подобно нещо. Сигурно всеки един от вас, когато е ходил да пие кафе някъде, е виждал един малко по-нетипичен там да стои сам и винаги са с маковете в кафене, стои си разцъкват и дава вайб на мръсен милионер. Никога не съм сядал в кафене сам, ама с това може би няма да се чувствам толкова неудобно, ако седна в кафето и съм сам, тъй като ще си върша работата, де да знам. Но естествено и тези лаптопчета не са от най-евтините. То сигурно най-вероятно 25% от цената отива само заради това, че са си купили Apple. Аз бях доста скептичен между другото, като разбрах, че това чудо няма видеокарта, де да знам. Аз дори не бях запознат с тях. Той е с вграден чип някакъв. Това се води M5 чипа, който е най-новия. Попаднах на някои, които имат видеокарти, но сега в момента всички са с вградени. И бях доста скептичен дали ще ми върши работа, но се оказа, че се справят доста прилично. Естествено, аз винаги ще остана с това твърдение, че повечето хора, които хейтват Apple, просто никога не са ползвали Apple. Защото така бях аз, преди да си купя първият iPhone. Аз бях доста голям хейтър на Apple, докато не започнах да ги ползвам. Да, супер оверпрайс са, но си заслужава в крайна сметка. Ако ще искаш да вземеш най-доброто, купи си най-доброто. Ако си купувате настолен компютър, винаги да избирате Windows. Ще ви се наложи да го апгрейднете, нещо малко да смените. Примерно аз наскоро си смених дъното процесора RAM-та и сложих още NVMe. Просто мога да си поръчам части, отварям кутията, слагам всичко вътре, бам. Доколкото знам, при Mac не е така. Apple изкараха между другото Neo MacBook, който е най-бюджетната версия и е направен точно за хора, които правят някакви супер елементарни таскове и не им трябва нещо, кой знае какво. Но ако ще цъкате игрички и някакви подобни неща, тогава вече да, задължително ви трябва Windows, но ако ви трябва за работа, това задължително е вашето нещо. Сега за да си инсталирам апдейта, трябва да го пусна да се зарежда. Маминката му мръсна. Нещо, което между другото ми прави впечатление и изключително много ми харесва, е колко е прост и симпъл дизайна. Няма нещо чак толкова вау, както са на тия геймърските лаптопи, там излишни неща, които ги правят доста по-тежки по принцип. Доста е тъничък и е много лек. Той дори буквално става и за таблет малко. Ръцете ми дори не изглежда толкова голям. Аз имам доста малки ръце. Клавиатурката е някаква супер симпъл такава. Има супер симпъл бяла посветка. Нямаме RGB-та, ама е лаптоп за работа. И ако се чудите каква е причината да направя такова видео, общо взето, щом ме видите, че съм вкъщи, това означава, че са ми свършили идеите за контент и няма какво да снимам. А трябва да ви кача нещо все пак. Въпреки, че без мен сета, в смисъл, то дори по-добре за вас. Абе, това как се включва, бе? Това автоматично ли залепва или... О! Баго, т.е. MagSafe. Ще си ползвам адаптера от телефона, защото Apple с крънзи и не искат да ми дадат адаптерче. Но смятам, че трябва да почнат да си слагат адаптери в кутиите. В смисъл, допълнително ме разкарвате да ходя да си купувам адаптер. Защото с това на телефона ще има го зареждам цял ден. Като цяло това е моята причина аз да си взема това нещо. Смятам, че е доста валидна причина. След като поработя малко с него, ще ви дам някакво допълнително мнение. Малко ще е тегаво за очите ми това, че тук имам 240 Hz и изведнъж падаме на 60. Да, това е доста тъпо от страна на Apple да сме 2026 година и да ми сулят 60 Hz. Не ми се дава толкова пари да си взема Pro за 120 Hz, което пак е двойно по-малко, отколкото имам на този монитор. Но въпреки това мисля, че би трябвало да мога да си свържа и това с монитор. Но както и да е, свиква се. Надявам се някаква степен да съм ви бил полезен и внимавайте, когато си купувате подобни устройства, особено ако ги купувате втора ръка, не бих ви препоръчвал. Ако има
гаранция и ако е към голям търговец, окей. А сега аз ще се пробвам да си експортна тези кадри на Mac-а, когато му се инсталира операционната система и да едитна от него това, което виждате в момента. Ай, чао!